Новите моменти с въвеждането на разпоредително заседание по наказателни дела от общ характер разясниха пред медиите в Русе. За разпоредителното заседание съдята изготвя разпореждане, с което връчва обвинителен акт, препис от обвинителен акт на подсъдимия, призовава лицата, които после могат да станат страни в процеса, т.е. пострадалите, наследниците на пострадалите, подсъдимия, защитниците, и в това разпореждане трябва много подробно да обясни кои ще се призоват, какво ще се каже, кой какви права има, и вече тези неща, които е оказал, се поставят на обсъждане в разпоредителното заседание. Съдия Милена Печева посочи, че целта на това заседание е да се решат няколко въпроса, най-важният от които е за допуснати в досъдебното производство съществени и отстраними нарушения на процесуалните правила. В разпореждането изрично се посочват по 248 алинея 1 от НПК всички въпроси, които ще се обсъдят, и именно тези въпроси се обсъждат. Подсъдно ли е делото? Има ли основание за прекратяване и спиране на наказателното производство? Допуснато ли е на досъдебното производство отстранимо съществено нарушение на процесуалните правила, което обаче трябва да е довело до нарушаване правата само на обвиняемия или на пострадали неговите наследници. Нарушени права на защитника не са такива съществени процесуални. Налице ли основание за разглеждане делото по особените правила, т.е. дали съкратено съдебно следствие, дали искат споразумение. Бяха представени измененията на процесуалния закон по отношение на мерките за неотклонение и новия регламент, целящ ускоряване на наказателното производство.